Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Каролина Дичева, а вие сте с Фулклорна трапеза. Това е вторият брой от великденските ястия, които заснехме в село Караесен. До мен са нашите участнички, които ще ни представят боядисване на яйца. Здравейте, представете ни се! Здравейте, аз съм Пепа Кирева. Аз съм Веска Матева. Ще боядисваме днес яйца. Първо да попитам, домашни ли са яйцата? Да, домашни яйцата са. Последната седмица са събирани от щастливи кокошки, свободни из двора пасли, каквото си искат те да си клъвнат. Добре, какви цветове имаме днес? Ами, приготвили сме с вълнена боя. Едно време нямало по магазините да продават бои. Домашни бои, деца си боядисвали прежди такива и вълнени бои. Нали, различни цветове вече там, каквито желаеме. Слагаме, нали, водичката да заври. Сега ври водата. Да, слагаме яйцата. Да се сварят 5 минути. Трябва да много печес. Първото яйце е задължително в червен цвят. Да, в червен цвят и на младо, на дете. Прави се кръстче на челцето му, да бъде живо, здраво през годината. А пък второто яйце пак червено се боядисва, то се слага пред иконата. За семейството да бъде през годината живо-здраво. И повечето яйца пак червени се правят, няколко. Носи са и на нивата, заравят го да няма градушка, да има повече дъжд, да бъде плодородна годината. В обора зарявали едно време старите хора, там пък животните да бъдат живи-здрави и така. Другите вече, като се сварят, вече червеничко трябва. Днес по този начин боядисват ли се яйца? Вие боядисвате ли? Ами да, с каквито бои има. То, нали, на магазините има най-различни, но каквито има под ръка. А какво приготвяте на трапезата си за Великден? Ами най-напред козунака, най-важното. Козунак, питка, нещо сладки, кифлички, може. Всичко домашно? Да, домашно трябва обязателно да бъде. По-вкусно. Той на магазина има, ама не тъй като домашното вкусно. В миналото как сте чествали Великден? Вие като дете имате ли някакви спомени? Ами аз като дете спомени на стадиона. Зная, че свиреше музиката и там се събираха повече от хората, там хора. Разни сладки се продаваха там, такива сусами, петлета, какво ли не, музиката свири, даже и семки се продаваха там, наседнали сме на пейките, по-възрастните хора, ни по-младите играем и хора, гоним се там с яйцата в ръцете и тъй си го спомням да сме. А как сте боядисвали яйца вкъщи? С какви бои, природни или... Ами, например, моята майка повече боядисвала с люспи от лук. Да. От лук и с бои, от де сме боядисвали прежде по-рано. Такива най-различни. Пък те, нали, възрастните хора придяха с курките, нямат ще тогава такива купешки прежде. И те по-възрастните обичаха се домашното. Да е направено от тях, фанелите, блузите, такова, терлиците, всичко да е от тях направено. И повече с такива бои, с вълнени сме боядисвали. Вашата носия е много автентична. Ще разкажете ли малко повече за нея? Ами, моята носия, тя е още от по-рано, както са ги носили по-възрастните хора. Те са правени от самите възрастни хора, дето, например, както моята си кърва. Тъци риза е нейна, на моята си кърва ризата, тя си я и правила, тя си я и бродирвала, те с престилки също, те са си ги такали, те са си ги бродирвали, те от и правили тъй с лутори, тук на вратовете тъй са ги набирали, че да могат да им станат на всеки, нали, различно по тялото. Добре, нека да видим яйцата, готови ли са или им трябва още време? Ами да, почти са готови яйцата. От горещата вода си вземаме по-малко и слагаме в боите. Непременно гореща трябва да бъде, да се разтвори хубаво. И бърка и другата, да има и във всичките. Да ни кажете, вие родом от това село ли сте? Не, аз не съм родена в Караесен, в село Врачеш, Ботевградско.
Ама от 49 години вече съм в Карайсен. Към жителите минавате, да, значи? Да. Балканжийка съм. При нас много държаха на традициите, много се спазваше. И Велик ден, и Загвездни, палят огньове. Спомням си пък на Велик ден на селото се правят люлки. Дървени люлки и децата по с 10 стотинки са люлееме на люлките. Който няма стотинки, носи яйце от къщи. И са люлеи на люлката. Много хубаво беше, много весело, много деца в махлата. Се събирахме и с яйцата да се чукаме, нали, радваме се, кое ще бъде най-здраво. Първо ще сложим пенки, оцета. А, оцет. Да, за да схвани хубаво боята. Слагаме по една лъжичка, аз и ете много си я слагам. Ето толкова и си въркаш. Се да се разтвори хубаво, да може да поеме яйцето, да стане хубаво наситено. Яйцата готови ли са? Яйцата са готови, да. И пристъпваме към боядисването. Първото яйчице го слагаме в червената боя. Да стане хубав червен цвят. Хубаво червен. Вие познавате ли други техники на боядисването? Използвате ли? Да, и с листенца сме боядисвали, с памук сме боядисвали, нали, да станат най-различни. Сега има се продават стикери, сега, брокати. Сега вече лесно всичко има. Ето, първото яйчеце е готово. Е да сложим и други да са. Още едно червеничко ще сложиме. Второто яйце. Е, тук ще ти сложи на тебе да се боядисват. Състои с първото червеното е те на децата и те са прави на челцето кръщи. Точно. Да бъдат живи и здрави през цялата година и да радват майките и бащите си. Вашите деца, внуци, обичат ли да боядисват яйца с вас? Ами аз имам две момчета и внуците и те са момчета, ама винаги край мене обичат. Обичат да, като почнем да червиме, дай на мене, дай на мене, боядисват и те с... Как протича един Велик ден от сутринта? Как вие празнувате празник? Ами събираме със семейството. Като сутринта, нали, още вече се чукаме с яйцата, да видят кой ще бъде борец. После на обяд се събираме семейството там. Каквото приготвено за ядене, козунак, питка, яйцата. Всичко домашно. Всичко домашно, да. А някакви други ястия приготвяте ли? Кокошка, вариме, ориз... на Велик ден. На тези вълнени бои повече ли време трябва, за да попие боята по яйцата? Ами малко повече трябва да стоят в самите бои. Да стане по-наситен цвета. Да. Да видим яйцата, попиха ли боята, има ли готови? Много хубави, много красиви станах. Много ярки цветове. Да, наситено. Можем ли да ги извадим вече? Да. Изваждаме последните две. Те, тук ги слагаме последните, а те, като извадим яйцата вече, ги нареждаме в кошничката
Вече като са попили? Да, като са попили, да. Ама трябва хубаво да изсъхнат и тогава ще ги наредим в ложничката. Те първите, червените, са изсъхнали и ги нареждаме тъй в кошничката. Ама, защото иначе трябва да са хубаво червени, да не си ги познай кукушката. Да. А вие носите ли по съседи? Ами нося, да. Ми най-много децата се радват на червените яйца. Вземаме си, например, от кумшиите, вземаме си от козунака, вземаме си от яйцата, отиваме, празнуваме си там. Те после пак те ще ни върнат от тяхния козунак, от техните яйца деца направили или питка хубава са направили. И тъй сядаме на масата да се почерпим и да си кажем някой приказка такава и айде, и всеки си се прибира по къщите си. И празника е приключил. Слагаме и последните. След Велик ден, колко време тези яйца могат да престоят? Вие колко време ги държите? Че, например, аз ги слагам моите в хладилника, като някой път не остават и да ги държа, защото, например, ние сме по-голямо семейство и ги разпределям за тези зони си по такова и остават по-малко. А пък като станат, нали, тези са седмица, например, са боядисват яйцата за здраве. А другата седмица ние си оставаме от всичките бои. Там някъде и на следващата седмица, в съботата, са червът на ново яйца. Тези яйца са червът за здраве на цялото семейство. А пък тези яйца са червът само червени за в събота за починалите. Отиваме на гробищата и там ги раздаваме. Да, който ти, той ще на кого си раздадеш, той ще раздаде пак на тебе и тъй е било през цялото време. Благодарим ви, уважаеми зрители, видяхте как боядисахме яйца с вълнени бои.
Уважаеми зрители, следва да видите как тук в Карая Есен приготвят великденският хляб. Знаете, той е традиционен за празничната трапеза. До мен е Надежда Костадинова, която ще се заеме с тази нелека задача. Благодаря ви. Лека. Не е много лека. Първо трябва да разтворим маята с малко водичка. Наливаме малко вода, за да активираме маята да я разтворим. Водата трябва да е затоплена. Хладка. Хладка. На температурата, просто с пръст да е хладка, да я усещаме, да не е много. Разтваряме маята, слагаме лъжица захар. Захарта помага ли? Помага за възбуждане на маята. Да се активира маята. Ще трябва ли маничко да престои или веднага я ползва? Трябва да престои маята, за да се активира. През това време ще сложим малко брашно. За да се сгъсти. Да се сгъсти, да стане маята. И трябва малко да се активира маята. Тук ли сте родена в Караесен, да, или сте снаха? Съм родена. В Караесен съм родена. Тук си живея, самичка. Децата си идват. По празниците? По празниците и всяка седмица понякога, зависи какво е времето. Малко ще оставим настрани. Така. През това време ще сложа щипка сол в брашното, яйца. Другото яйце, жълтъка оставаме за намазване на питката. Във великденската погача вече могат да се използват яйца и масло, защото великденските пости са приключили. И слагаме 2-3 лъжици кисело мляко. И мляко. Да. Маята ще изсипим. Направихте си предварително кладенче, което да спира, да, продуктите. Да, да спира продуктите, да не си разтичат из тавата. Сега ще започна да меся и ще наливам от останалата водичка. Постепенно се случва. Постепенно, да, постепенно се прибавя брашно. От кого знаете да месите? От моята майка. Знам да меси. Тя много обичаше да меси, да прави питки, козунаци, разни сладки торти. Вярно ли е това, че жената, която замесва, трябва да е с добри мисли, да, чисти мисли, да, за да стане? Да меси. С любов да го замесва, да стане хубаво. Какви са вашите мисли, когато замесвате пита за семейството? Представяте ли си я как ще изглежда? Как ще изглежда, в каква форма да й придадем? Как да я направим, нали напитки, дали на кифлички. Има ли случаи, в които да не стане? О, случва се, щом помещението не е топло, продуктите не са затоплени, се получава да не стане както трябва. Аз съм сигурна, че днес обаче ще се получи тази погача. Дано се получи погачата. Бавно става. Разбира се, за всяко нещо трябва търпение. Да, иначе няма да стане. Голямо ли е било вашето семейство? Колко деца бяхте? Ние сме 2 деца. Така. Колко души живеехте под един покрив? Живеехме 7-8 човека бях. Имах баба, дядо, майка, татко, ни 2 деца. И по празниците се събираха всичките пък братя на татко в къщата и заедно изкарвахме празник. А какви бяха отношенията между поколенията? Ами бяха добри отношенията, уважение имаше към от младите, към възрастните. Заедно работите, заедно празнувате. Да, заедно се работиш. Така постепенно сега виждам. Постепенно, да, прибавям брашното, за да може да замеся тестото, за да го бърна на масата, после да го сложа на масата, да го замесвам, да стане гладко. И ще го оставим да в таз. Успяхте ли във времето да научите и друг да меси? Ами, дъщерята, едната дъщеря меси.
племеницата се научи и тя да меси, да си прави и тя всичко самичка, питки, сладки, защото и отделно не е при нейната майка. На пазар вече има всичко и да, пити, и козунаци, но ето традициите в семействата се пазят. Да, пазят се традициите да се замисват и козунаци, и питки, сладки. Сега ще прехвърлим тестото върху плота за по-лесно умесване. Трябва да има брашно. Да, брашно да не залипва. Да стане мека, гладка топка, и която трябва да оставим да втаса. Нека да ни разкажете за читалищната дейност. В Кресен и по-специално вас какво ви свързва с читалището? В читалището, в самодейността на читалището бяха моя баща, майка, двете ми дъщери, съответно и аз, които активно участвахме в художествената самодейност на читалището, в разни сценки, като обичай. Обичай, Иванов ден, седянка, и просто цялото семейство бяхме в самодейността на читалището. И аз продължавам. Нека да кажем имената на родителите. Баща ми се казва Апостол, майка Гергина, двете ми дъщери Виолета и Галя. Какво ви кара все още да участвате в тази дейност? Какво ви държи? Любов към самодейността, към самите обичаи на селото, лазарувани, коледувани. Татко ходеше да коледува. С групи, две групи имаше да коледуват в читалището за двете махали. И там просто всичко беше. Днес успявате ли да съхраните тези обичаи? Ами продължаваме да ги съхраняваме. Готово ли е тестото вече? Тестото е готово, направяме го на питка, увалваме го и го слагам в тавата, за да втаса на топло. И го завиваме с кърпа. Според вас колко време ще му трябва? Помещението е топло. Е топло, половин час, готово. Виждате, уважаеми зрители, тестото вече е готово, но ще трябва и да втаса. Очаквайте втория етап от рецептата. Имахме търпението да изчакаме тестото да втаса и ето виждате как изглежда вече. Добре ли? Да, тестото е втасало добре. Сега ще го прехвърлим на плота и ще го нарежем, да го разточим, за да направим кифличките. Голямо тесто е станало. Да, голямо стана. Трябва и сила премесенето. Да. Сега на колко части? Сега ще срежа една малка питка да направя, която ще бъде в средата и на нея ще сложим червеното яйце. В кои дни от Страстната седмица в Кресен се боядисват яйца? В четвъртък преди изгрев слънце и в събота се боядисват яйцата. Сега питката ще я разделя и ще направя топки, за да мога да ги разточа на кори и да нарежа на триъгълници, които ще намажа с мас, за да стане по... По друг начин моделирате ли питите, които правите? Триъгълници да се нарежат и пак да се наредат в тавата. Сега ще ги направим на кифлички. Имало ли традиция при вас, когато се боядисат яйцата, да се скриват от децата, за да не ги ядат по-рано? Има традиция да се скриват яйцата, защото не трябва да ядат червено яйце преди Велик ден. Казват старите хора заради цирии. Да не им излязат цириите. Да. Ето заплахите да, как да. Възпитават. Да, сега започваме да направим на топка, за да може да го разточим по-лесно. Ще има ли второ тасване, втасване да, на тестото? Ще направим, да. Като направим в тъвата, като сложим, ще има втасване. Това е центъра на питката. Това е центъра на питката. Ще го разточим, ще го намажем с мазнина и ще го завием и на охлювче. Сръчно пипате. Вижда се, че месите често. Всека седмица, като се додат. Де питка, де нещо друго. Всяка седмица.
и се остава там да си отпочине. Да се отпочине, докато на глава привеса всички ти напитка да станат. Топка, докато всички ти се оформят. Не се използва прекалено много брашно? Да, не много брашно, защото няма да стане. Колкото по-меко е тестото, толкова по-добре ли? Да, да. По-хубаво, по-пръхки стават. Какви са правилата при точенето? Да не се натиска, много по-леко да. Постепенно да се случва. Да, постепенно. Ето получават се мехурчета. Да, това показва, че е втасало тестото добре. Какво е втасало има? Това ли е точилката, с която обикновено си работите? Да, това е точилката. На колко години е? О, много отдавна, много стара. Още майка е ползвала, баба. Сега са модерни и по-дебели. Нямам от тях. Нещо ми е малко трудно с тях, те малки. Сега трябва да намажа с нощето, с масълци. Може ли да стане примерно с свинска маса? Може и с свинска маса, аз понеже нямам свинска маса. След като е намазано, какво сега се случва? Сега го навиваме на руло. Навиваме го на руло и го слагаме в тъвата като охлювче. Около него пост ще наринем. И сега започва подготовката на кифличките. На кифличките, да. Също се разточва. Също се разточват. По-тънко или по-дебело? По-тъничко трябва да бъде. Сега ще ги разточа на малки кръгчета. Две по две. Намазвам с мазнина и разточвам да стане по-голям кръга. То ще стане като многолистово тесто. Да. Да. Става многолистово тесто. Казахте, че често месите. Например, какви закуски умеете да правите от тесто? Ами и микици съм правила от тесто, и бухти. И те обикновено се питки искат. Има и други дремни, пак се пържат в масло. Как се казват? И банички, пържени банички с сирени, с масло пак намазани, пак като многолистно тесто да станат. Слагам сега и другата. И започвам да разтачам. Сега вече трябва да стане по-голям лист. По-голям лист и пак ще го намажем леко с мазнина. И режим на кифлички. Заварихте ли времето, когато по къщите се е правило домашно масло? Не. Помните ли? Не. Не са правили в нашата къща, не са правили масло. Не съм. А гледат ли се все още животни в края се? Има ли стопанства? Всеки си гледа в личния двор, иначе няма в стопанството да има ферми. За... Няма големи стада. Да, има само на лични, някой лично. Трябва да стане кръга колкото тъвата. Дълбока, широка тъва, вероятно ще стане наистина голяма празнична погача. Трябва да стане, дано всичко бъде. Защото пак трябва да втасва. И тогава трябва да изпълни тавата. Да. Въпреки, че не използвате много брашно, виждам, че не залепва тестото по точилката. Да, не залепва тестото. Сега ще го намажем с масло. Отново плътно.
Да намазваме с масло. А слагате ли в питите, например, сирене, да, стафиди, нещо? Сирене слагам, обикновено слагам сирене в питката. Стафиди не съм слагала. По колко хляба са се приготвили наведнъж в едно семейство от по-старо време? Подготвили те в нощиви, нали са ги месели, ги месеха по 7-8 хляба в пища, като я запалят, по 7-8 хляба, дори и по толкова козунаци в пеш запечаха по-рано. Сега ще го нарежа на триъгълници. Се получи пита слънце. Да. Това са лъчите. Има ли се специално име вашата пита? Пита слънце, както ви казахте. Като нареждате отделните елементи, оставяте ли място между тях? То се остава по-малко място между тях. Уважаеми зрители, време е да ви покажем как изглежда нашата великденска пита. Тя вече е втасала и надявам се, че сте доволна от резултата. Вивам я и я намазвам и с жълтъка, който оставихме. Защо се прави това намазване? За лъскавост и за по-красиво по. Сега е момента да обясните как ще изпечете, на колко градуса във урната, за колко време. На 200 градуса и после намалявам на 150 за около половин час. Тук в купичката има само жълтък, нали? И олио. И маничко. И малко олио, да. От олиото става по-лъскаво. Яйцето в кой момент ще се добави след изпечането? След изпечането. Кога се замесва обредния великденски хляб в Караесен? Кога го приготвяте? Всеки различно, когато има време. Готова ли е питката? Да, питката вече е готова, намазана, само остава да я сложим да се изпече. Нека да споделите с нас какво е за вас Великден, как го чувствате, как го приемате този празник? Празничен, всички се събираме да заедно. Ние така празнуваме целият ден, никой не работи. Какво ще пожелаете на зрителите, които в този момент ни гледат по случай Велик ден? Ами преди всички да сме здрави, да работим, да се уважаваме, да нямаме много разправи и караници. Да сме сговорни. Сговорни да сме, да. Нека така да завършим с това хубаво пожелание. Уважаеми зрители, видяхте как в Караесен приготвят празничния великденски хляб. Останете още малко пред екраните, следва да си запишете рецептата. Великденска пита слънце. Необходими продукти. Брашно около килограм и половина. Яйца 2 броя. Вода 3 чайни чаши. Кисело мляко 2-3 супени лъжици. Сол 1/2 чайна лъжица. Захар 1 супена лъжица. Мая 1 купче. Краве масло 60-70 грама. Я да аз да зашия, да се родят близнета, па да сложат моето именце, но съм се кърве на свата именцето. Аз зашивам да са умни, кът майка си и баща си, да бъдат умни и здрави. Кът баба си не щеш ли? Шийте по-начесто. А, оня край ми се вижда малко тъничък. Убал, убал то, всичкото равномерно. Айде, буди по-начесто.
Си кървал, оправай си после да дойде да се караш, че не е добре за щитите органи до чека. Какво каза сватя? Внимавай как нашиваш. Много го съм нашила. После да дойдеш да се оправя с мене. Я що с край ти бил? Пита малко изкощи, майсторке, тупай. Оба, оба, натупала съм го както трябва. Айде, ставай сега да видим дали е здрав нашит. Я турейте булката вътре. Я да видим булката сега. Дай да пробваме дали сме го направили. Не, най-напред да пробваме с малкото. Айде, сядай вътре. Да видим колко е здрав дочека. Айде сега. Момиченци да се роди най-напред. Да е живо и здраво. Я турете булката, ма унимавайте, тя малко трудна. А, нищо унимавайте. Да унимавайте, да направите билку. Я сега, дигайте здраво. Е, здраво, здраво сме го направили. Тя булката корала, не бой се, не е страшно. Хайде го сгъне сега. Сега, сега всички наредете дрейте за неделя да са готови за сватбата. Сватя, да се разберем, жовлидан дрейте и колко са и какви са обувки да нареждате. Ти като искаш повече да се изтъчеш и да се наредиш и че не ме бъркаш мене ти. Сега, всичкото мина, отиваме у пишника. Апове сръбваме и пуишката манджа да ядем. Той чурба, да пуйка. Чурба, манджа има. Айде. Балгур има. Ами, трети да ги варите, да ги вземе някой тук. Не тук. Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Уважаеми зрители, продължаваме с третата рецепта от втората поредица ястия. До мен вече е Минка Ерб, която ще ни покаже и разкаже за предстоящото ястие. Здравейте! Добър ден! Какво ще готвим днес? Днеска ще направим един булгур, който ще полееме с... ще запържиме първо малко лучец. Булгура също ще запържиме. И след това ще го полееме с бульон от една кокошка, която аз вчера вече сварих. Кокошката е тука и ще започна първо сега да изпържи лучица и съм намислила да сложа даже една скилитка чесън, за да го вкусиме по-добре. Да. След това ще полееме булгурчето с бульончето от кокошката и ще го сложим в фурната. Кокошката съм я сварила вчера, това е една домашна щастлива кокошка, както го казваме, нали? Ще разкършиме после кокошката, както е традиционното. Ще поръсваме малко с червено пиперче, защото това е типичното, нали? На този ден, след тези дълги пости, да седнат на хората на софрата, да имат всичко. Една кокошчица, месе, нали? След това козоначето, яйцата, питката, всички са заедно на софрата, хората, семейството и се радват на месето първото, след големите пости. Добре, да започваме тогава. Ще се режа лучица сега. Кажете ни, вие на Велик ден, освен кокошка, яйца и козунак, нещо друго приготвяте? Да, сега постите, ние си ги знаем през времето на постите, какво са се хранили тук хората, каквото е имало. Спаначец, лук, куприва, лопушка. И радостта, разбира се, е голяма, когато дойде този велик празник, християнски. Възкресение Христово, това е най-великият празник на Източно православната църква. В нашето семейство е от традиция, ние си поръчваме агънце, не знам защо, не е за Гергьов ден, но така сме свикнали от много години. Поръчваме си агънце и си го печеме. Агънце, отделно с дреболийките, като правиме дроб сърма,
Аз по принцип печа агънцето отделно и дроб сармата отделно. Овкусявам се с розмарин агънцето и си го пека. Но това може би тук не е. Ние така го правиме в нашото семейство от много години, защото ние се срещаме може би толкова, не толкова често. Семейството ми живее по други градове и когато дойдат, аз искам да ги зарадвам, пък е с едно агънце. До сега правиме нещо друго, което наистина е традиционното за тук. Режа се и с лучица, слагам обаче котлона. Това си е ти точно и наливам малко олио, за да може да изпършим лучица. Аз си го нарязах на дребничко. Ще сложа две главички, да го вкусиме по-добре. Две глави лук. Чесъна сега ли ще го сложа? Не, след малко, защото иначе ще ни изгори. Чесъна не знае, че той бързо прегаря. Та така, значи тези празници, които аз ги помня от много отдавна, от дете, разбира се, но едно време имаше тези прочутите пещи, които аз, със съжаление, имах една такава, но тя не беше още, не беше добра и трябваше да я махна. Съжалявам много, че нямам повече тази пещ, за да мога да се пека и аз агнетето в пеща. Аз не мога да правя козунак, искам да си го призная. Не съм от тези, които могат да правят след сладките неща, нали? Но пък мога да правя други неща и там съм се специализирала и съм голям фен на супите. Аз правя почти, да се казва, от нищо нещо, от нищо правя супичка. За Велик ден има ли някаква супа? Не. А да, агнешката. Агнешката, агнешката с дреболийките. Това е голяма работа с тези дреболийки, аз не знам дали знаете, това е много работа, това е много чистене. Това също не го може всеки. И разбира се, ние го правиме, трябва да се пуснат дреболики, да се обвърят, нали, и след това да се нарежат и така, агънцето. Обаче ние правиме нещо друго. Искам да ви кажа за булгура. Не знам, това е нещо много типично тук за Северна България, защото ние знаем Дунавската равнина, житницата. Така се е казвало едно време. Житницата на България, хората тук не са познавали ориза. Години наред не се е знало ориз. Не са го практикували и не са готвили с ориз, а са готвили с булгур. Значи булгура е нещо, което е жито. Знаете, мелницата, отиваме с зърното си, отиваме в мелницата и си го смеляме. Може да стане на брашно, но ако искаме, се мели по друг начин, за да стане булгур. То е по-едро, нали? По-едро, смляно зърно. И това е типичното. Тук се пълнат чушки с булгур. Пълнат се сърмички. С месо, месо рис, се слага булгур. И така, че сега го правим също това булгура с бульончето от кокошката. Ще го сложим после във фурната и ще се го разпределим една кълчица или едно парченце от кокошчицата и две лъжички с булгур, може би една зелена салата да са с лучици, с репички да допълнително и е много вкусно. Значи да разбирам, че често готвите с булгур. Да, аз да. Аз да. И много други хора също готвят. Вижте, това ориза, разбира се, това и за ориза има специалитети, които се правят само с ориз. Но булгура, което е нещо абсолютно типично за тук и за българщината, нали? И майка ми също готвеше много с булгур. И тези вкусоти, които са ми останали, значи това, което е в съзнанието на миризмата, на аромата за нещо, това ти остава за цял живот. Нещо за пърженко или нещо... Не може да се махне от тук, не може да се махне и това ми е останало. За пържен лук, чесънчето, булгура и после за лято. Запазено за цял живот, нещо такъв, един спомен, нали? Ценен спомен, да. Много. Велик ден в миналото, как сте празнували във вашето семейство? Как да ви кажа? Тези спомени са от една страна много позитивни, нали? От друга страна има някои неща, които са били... Не искам да си ги спомням, защото знаете, че имаше години, когато въобще на тези празници не се празнувах. Аз не искам да се връщам към това нещо. Защото миналото си е минало, нали? И може би трябва да се живее... Сегашния живот трябва да се живее само с позитивните спомени. Да не си спомням за това, което не е било и което било негативно.
Не искам да си ги спомням тези неща, искам да си мисля само за хубавите работи. С майка ми, с баща ми, с моята сестра, която невероятно много обичам. И тези са хубавите неща, другите няма смисъл, защото има една китайска поговорка, миналото си е минало, бъдещето не го знаеме и нека да живееме сега. Да се радваме на живота, на децата и на внуците си и на всички приятели. Точно така, това е. Да. Еми, трябва да видя сега лучицата, да не взема да го изгора. Не, пържи се хубаво. Сега слагаме чесъна към него. Еми, малко ще сложим чесънчето, аз ще го нацъкам на така, ще се го нарежа на дребничко. По принцип не се слага чесън, но аз така съм се го решила в един момент. Тук да преместим. Да, да се сложа малко чесънче. Някак си идва друг аромат от чесънчето. А ние знаем, ние българите обичаме си чесъна и трябва да си го обичаме и да си го хапваме във всякакъв вариант. Едно време ни правиха бабите, се казваше циганска баница. Циганска баница е една филия с хляб и отгоре малко олио, червен пипер. И ти дават 2-3 стръка с пресен лук и с пресен чесън. Излизаш на улицата или на пътя, викахме. Айде, отиви на пътя. Взимаме таз патарката, нали, с хубав хляб. Невероятен хляб правеха тук. В Масларво имаше една форма. И този чесън, и този лук, и червения пипер отгоре. И това беше циганска баница, така се казваше, но беше невероятно вкусотия. Много. А произвеждате ли си домашни продукти? Лук, чесън, имате ли домашни? Да. Аз имам лук, чесън, червено цвекло, целина и това е. Домати, чушки не мога, не му разбирам, честно казано. Никога не съм гледала, защото аз живея само от 10 години на село. Майка ми е родена тук. Но аз от 10 години си купихме тук една къща на село и си живее тук на село. Иначе съм родена в София, но това няма никакво значение. Аз обичам селото и земята. Аз съм израснала през ваканциите, винаги съм си била на село. Селото ни е едно голямо богатство. Да, да, да. Значи, който това не може да го оцени и се... Не знам. Аз мисля, че корена, това е най-важното. Корените. Не си ли запазиме корени, всичко се загубва. Да. И традиции, рецепти, всичко корените, трябва да се съхрани. Това е свързано, да. Коренът ти е свързан и с традиционното, с езика, с българския... С всичките обичаи, с това, което аз сега го нося, защото аз нямам носия, но се погрижа да си намеря, защото го обичам и си го искам това, типичното нашето, нали? И затова си го казвам нашенското нашето. И карай се, ангажирала съм се тук, обичам си го това село, имам си приятелства, имам си връзки тук, социални, което е много важно да се поддържат. И така, действаме и се опитваме нещо да направим за селото с инициативи, с читалището, за да запазим точно това, което ви го казах, типичното нашето. Това е много важно, много. И затова тази история с читалищата, което искам само това да го допълна, където никъде по цял свят няма читалище. Няма, това го няма. Само ние, българите, го имаме това нещо като институция, където са ни учили от такива манички да четеме и да запазим това, което са ни дали нашите възродители. Да. Много важно. Богатство е. Това е богатство. И рецептите, разбира се, и храната. Сега се сложа булгурчето тук. Ще го запържа и него. Съвсем лекичко. Да вземе аромата на чесънчето и на лук. И пръста. Е страхотно. А, да. Значи, по принцип, можеш да сложиш и други подправки, но аз не слагам, защото това е типичното е без, нали, само с сутакова. Сега ще сложа малко случица, въпреки, че в бульончето, в пилишкото има случица, така че не трябва да се прекалява. Сложа малко черен пипер. Така. Разбърквам си го това добре. В принцип, това нещо вече е готово. Само трябва да го сложа в тази тавичка, да го залея с този пилешкия бульон. Тук ще го сложим отгоре. Слагам го тук. Това ще се дигне, това ще си попие бульончето и ще стане едно пръхкаво, много хубаво пръхкаво. Заливам го. Това е бульона от пилето, нали? О, да, кокошчицата, дето я сварих. Аз вчера я варих.
Значи аз съм си го премерила, това е едно към пет, нали? Една чаша с булгур и пет чашки с бульона от кокошчетата. Ето го. Значи това е толкова просто, обаче такава вкусотия. И понякога наистина тези най-простите неща са най-вкусните. Така е. Не ни трябват трюфели и такива работи. Не, не. Предавате ли ваши рецепти, които знаете от майка си, от баба си, на вашите деца, внуци? Да, да. Аз обичам, моите внучки обичат много хубава супа от коприва, киселици и шпанак. Когато идват, аз винаги това им права. Направи, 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 направи и точно сега е времето. Сега това го слагаме в пурната и след 30 минути това се е набъбнало така хубавичко. Сега ще разкъсам кокошчицата, ще насипа малко с червено пиперче и това е. И сме готови. И сме готови, да. Това е. И не винаги многото, винаги се казва малкото е повече. Така е. Разкъсвам сега кокошчицата. Това го слагаме в пурната. Аз си отварям тук вратата. То ще си къкри и ще си поеме всичкия сок от бульончето. Ще си поеме. Така. Добре. Ето имаме две чиники тук. Сега ще го разпределя. Нали, когато има голяма супра, то разбира се не се е правило само с една кокошка, когато имаме много, много народ, много семейство, голямо семейство. Правила една, две, три, четири кокошки, разбира се. Но аз ще я разкъсам. Ето я. Вижте каква е хубичка. Красива. Ми тя била е на улицата. Яла си е червичета, пясък, което е много важно и затова има такъв вкус, нали? Така се прави, с ръка, ето го, сето, още една кълчица имаме тук, хубичка. И как сервирате на трапезата вече така, след като е готов? Точно така, разкъсва се. Сега ще видите, разкъсва се хубаво, така се разкъсва винаги, нали? Вие знаете, че едно време ягнето, не ягнешкото месо не се е резало, то се е късало. А то така се е пекло, че то се, направо се разпада. Така че и моята кокошчета, тя се разпада почти. Ето, парченца. Направихме. Да. Моята дъщеря много обича да гръска кокошчета. Тя се взима, мама, мама, аз искам само с кокошче. И аз обичам с кокошче. И така. Ето. Пробвам ръчица. Така. Бялото месце. Взимам малко черен пипер. Това е красотата. Ето го. Повече не ни трябва. С една хубава зелена салата. С много перца. Лучиц. Пресен лучиц. И малко ракейка, и малко винци, сме готови. Готови сме. Да, много готови благодарим. Муха е прекрасно. Да, сигурна съм, че и на вкус ще е чудесно. Надявам се, да. Уважаеми зрители, булгурът ни вече е готов и остана само да аранжираме нашата чиния. Нали така? Да, така е. Ами булгура го пекахме 20 минути. Той си пое всичката мазнинка, която имаше и бульончето от кокошката. И какво правим? Ще се сложим в една чиника малко от булгура и ще се сложим една кълчица от кокошчицата и сме готови. Това беше. Аз ще го направя сега. Остана малко от зелената салата от копривата, което идеално си пасва с булгура. Той е поел всичко. Виждате колко е рехав. Излиза още пара. Кореще. Ето така ще си направя една купичка. И какво да сложи? Едно крилце ще сложиме. Ето така. И малко от бялото месце. И готова е чинийката. Страхотен цвят. Добър апетит. Да. И аромата е невероятна. Уха е страхотна, да. Жалко, че не може по телевизията, не може да го почувстваме това нещо, обаче който има фантазия може да го разбере. Точно така. Благодарим за тази рецепта. За финал, какво ще пожелаете на зрителите на фолклорна трапеза? Да желанието ми е такива неща да се чувстват, да се случват по-често. Това, което вие го правите, го виждам като нещо невероятно позитивно.
беше отишло в забванието, нали? Много по-често от такива, както вие предавания правите, за да не го забравяме това нещо и за да не се забравяме, че сме българи, което е за мен най-важното. Много благодарим, да сте жива и здрава. И аз. На зрителите пожелавам същото. Гордейте, че сте българи, печете си семейството, внуци, деца, учете ги на старите приказки, на старите изпомените за баба, за дядо, защото това остава. Иначе ще се загубим. Това е най-важното за мен. Благодаря ви много. И ние благодарим. Уважаеми зрители, нашата рецепта и нашето предаване приключва. Очаквайте ни отново следващата седмица, когато ще излъчим тестени изделия от различни региони на България. За днес, довиждане! Варена кокошка с печен булгур. Необходими продукти. Кокошка – 1 брой. Лук – 2 глави. Чесън – 2 скилитки. Булгур – 1 чайна чаша. Пилешки бульон – 5 чайни чаши. Олио – около 50 мл. Сол, черен и червен пипер – на вкус.